Шоколадки? Дай лапочка, шоколадки. Дай лапочка, шоколадки. Ой, здрасте, здрасте. Дай пари за пасти. Дай лапочка. А, така. Дай две лапочки. Шоколадчите? Миненькая шоколадка. Дай другата лапочка. Дай. Дай другата лапочка, шоколадки. Дай две лапочки. А? Ще даде ли две лапочки шоколадка? А, така две лапочки даде. Ох, миненька хубава. Миненька хубава шоколадчица, бей. Много с дими сладички, бей. Ой, много вечета. Дай лапочка, дай лапочка. Ох, браво на тебе. Сега ще ти донеса най-хуйте гранули сега. А, така, браво. Хе-хе. Послушна шоколадка.